Здравейте, приятели! Да избереш надеждно казино през 2026 година не е лесно. Има стотици сайтове, а не навсякъде плащат. Избрах за вас проверени, лицензирани платформи в България. От най-новите с бонуси до класическите марки. За да не търсите работещи огледала, вече съм оставил линкове към всички официални сайтове в описанието и в закрепения коментар. Да започваме. Да започнем с Hit and Spin. Това казино наистина се усеща като продукт от ново поколение. Забравете за скучните таблици и списъци. Тук всичко е пропитано с духа на видеоигрите. Интерфейсът е изпълнен в стилни тъмни тонове с ярки неонови акценти. Главната особеност е геймификацията. Вие не просто завъртате слотовете, а изпълнявате ежедневни мисии, повишавате нивото на профила си и получавате реални награди за това. Библиотеката с игри тук се обновява мигновено. Новинките от Pragmatic Play или Hacksaw Gaming се появяват тук едни от първите. Има и колело на късмета, което дава допълнителни бонуси на активните играчи. Идеално за тези, които търсят адреналин. Линкът за бонуса и регистрацията е по-долу. Следващият мощен проект е Верде Казино. Те нахлуха на пазара много бързо и веднага спечелиха доверието на играчите. Дизайнът на сайта е много лек, в приятни зелени тонове, които се асоциират с късмет и ирландска тематика. Сайтът лети дори при слаб интернет. Но основната причина да играете тук е тяхната програма за лоялност. Тя работи от първата минута. Вие натрупвате точки за залози и ги разменяте за реални пари без вейджър. Кешбекът за активните играчи може да достигне 12% седмично. Плащанията тук се обработват много бързо. Често в рамките на 1 час на електронни портфейли. Вземете своя приветствен пакет от линка в описанието. Следва да разгледаме Slootoro. Това казино впечатлява със своята простота и достъпност. Разработчиците са премахнали всичко излишно, оставяйки само същността, незабавна регистрация и достъп до огромен каталог с слотове. Това е може би най-добрият вариант за мобилни игри. Ако обичате да завъртате барабаните от смартфона си по пътя или по време на обедната почивка, Slootoro определено ще ви допадне. Тук има отлична оптимизация и удобни филтри. В колекцията има много класически плодови слотове и книжки, които опитни играчи обичат толкова много. Също така те често разпращат лични промокодове за безплатни завъртания. Официалният линк ви очаква под видеото. За тези, които обичат разнообразието и сериозния подход, Vulcan.bet. Това е съвременна хибридна платформа. С един акаунт получавате достъп до хиляди слотове и до пълноценна букмейкърска контора с широка линия за спорт и киберспорт. Дизайнът е строг, мъжествен, без излишни анимационни елементи. Търсенето по игри е реализирано много удобно. Тук има отлична селекция от бързи игри, Crash Games, като Aviator, JetX и Spaceman. Изплащанията се извършват точно според правилата, а верификацията протича бързо и без нерви. Надежна работна конячка за тези, които искат всичко на едно място. В описанието съм добавил и линк към сайта им. Преминаваме към истинския гигант. Ice Casino. Въпреки че марката е известна отдавна, тя се обновява постоянно. Сега това е истинска машина с библиотека от над 3500 игри. Тук се провеждат едни от най-щедрите мрежови турнири, например Drops и Wins, където можете да спечелите случайен паричен приз просто за залог. Сайтът е изработен в светли, ледени тонове, очите не се уморяват при дълги сесии. Тук има шикозен избор от настолни игри и рулетки. Поддръжката работи денонощно и наистина помага при решаването на въпроси, а не отговаря с шаблони. Ако ви е необходим мащаб и надежност, това е мястото за вас. За да започнете с бонус, кликнете на линка по-долу. Отделно хочу виделит Vulcan Шпиле. Това е изборът за ценителите на старата школа и чистите слотове. Тук е събрана отлична колекция от игри, които са толкова популярни в България и Източна Европа. От Novomatic до Igrosoft и EGT. Платформата се фокусира именно върху игралните автомати, без излишни украшения и сложна графика. Всичко работи просто и ясно. Депозит, игра, тегляне. Ако носталгирате по залите с игрални автомати и търсите онези гаминатори, тогава Vulcan Шпиле ще бъде отлично място за вашата игра. Силите си на линка в описанието. И затваря нашата селекция живата легенда. Vulcan Vegas. Това е еталон за качество на пазара. Наскоро те обновиха своята бонусна програма и сега пакетът за добре дошли стана още по-богат. Тук цари атмосферата на истинския Лас Вегас. Особено внимание заслужава разделът Live Casino. Тук има десетки маси с живи дилъри от Evolution Gaming, рулетка, блекджек, бакара и игрови шоута. Предаванията са в хай-де качество. Това е изборът за хай-ролерите и тези, които ценят стабилността, високите лимити за тегляне и безупречната репутация. Кликнете на линка, регистрирайте се и вземете подаръка си. Ето такава мощна подборка се получи.
Както виждате, избор е огромен, от съвременната геймификация, hit and spin до класическата атмосфера на Vulcan Vegas. Главното е да избирате лицензирани сайтове, за да бъдат печалбите ви в безопасност и винаги да играете отговорно. Всички линкове към официалните огледала се намират в описанието. Преминавайте, тествайте различни платформи и пишете в коментарите кой ви е донесъл най-голямата печалба. Успех и до нови срещи!